Искам да давам и пример на малките деца да се движат и да правят спорта много по-готин. Видях много възрастни хора, може би над 50. За мен това действа буквално вдъхновяващо. Днес не съм сам, съм с брат ми. Благодарение на всички организатори имаше възможност той да опита различни спортове тук днес и да се забавлява много, докато аз тичам.